Какво става, бойс? Тогава ще чек импакта. Знам, не съм си имал доста време, поради това, че се върнах в България за известно време и компютъра ми, нали, не беше тук, да кажем, за около 4-5 месеца. Докарахме ми го, поради това, че имаме едни проблеми в България. И ще поседя малко тук. И много хора му питахте защо не съм снимал. Нали, компютъра ми го нямаше, имах бая проблеми и реално няма да кажем две седмици, три, откакто компютъра ми е тук и нямах никакви идеи относно какъв контент да снимам и реших да направя една рекламка на нашия сайт. Този сайт може би е онлайн от, нека да видим, от януари, февруари, март, април месец бих казал. От април месец, значи тук го пише дори, от 15 април, значи тогава съм създал първия пейст, 2023. Така, може би повечето от вас ще знаят за какво става въпрос с този сайт, каква цел е и така нататък. Но ако повечето от вас не знаете какво става въпрос, за какво стана въпрос за този сайт, какво представлява, може да изгледате видеото до края. Поради това, че ще говорим точно заради тази причина. Така, нашият официален уебсайт се води anarchibin.com. И за какво служи? Вие, като свободни хора, можете да си качвате най-различни пейстове, да речем данни на хора, които са направили нещо, което не е било хубаво. Да кажем престъпници, мошенници, педофили и куп други, за които, нали, се сещате вие. Няма да изброявам всичко, но така, нали, сега може някои хора да ме питате защо въобще съм го създал този вебсайт. И не ще ви дам, нали, отговор на този въпрос. И то е, че в дигиталния свят истинската свобода е анонимността, нали, всички го знаем. Но когато можем да говорим без страх от репресии, тогава можем да изразим истинската си същност. И точно, че Anarchibin е мястото, където истината намира своя дом, независимо от социалните норми и ограничения. Така, какво значи това, което каза в момента, че дори някое държавно лице, да кажем, самата държава, дори да се опита да смъкне сайта, ще дойдем в секция Privacy и ще прочетем самия закон на Anarchibin. Така, нека да го прочетем от тук. Законността на Anarchibin. Anarchibin е напълно законен, доколкото не придобивате тази информация незаконно, независимо дали става въпрос за хакване, кавички, нали, хакване на компютърни системи или кражба на информация лично. Може ли някой да го докаже? Не, освен ако не се хвалите за това. Отговорността за управление и поддържане на онлайн анонимността ви е изцяло ваша. Не ви се гарантира интуитивно право да бъдете анонимни. Така, въпреки че се стараем да ограничим, сведем до минимум количествата спам и публикации, които нарушават нашите условия за ползване, това е почти невъзможно. Така, тук искам да мъкна, че има хора, които публикуват едни пейстове, публикации, които ние сме длъжни да ги премахнем. Той, ако не е базиран на нашите, нали, условия за ползване, ние трябва да го премахнем. И ние получаваме ежедневно такива спам публикации, които аз и екипът ги премахваме. Така, и тук съм написал, моля докладвайте всяка публикация, която нарушава нашите условия за ползване. Продължаваме, Anarchibin не е създаден за тормоз, заплаха или причиняване на неудобства, тук абсолютно е правилно това нещо. Това е просто алтернатива на White Page. White Page-овете са така, това е тип в САЩ се води това.
в САЩ White Pages е същото, което го виждате тук, но малко по-различно направено. Нали, пак може да намерите информация за всеки един човек, който живее в САЩ. И тук това е базирано за България. Всяка публикация, направена на този вебсайт, се счита за единствено имущество на човека, който е качил. Така, вие като качите някаква публикация, то си е за ваша отговорност. Вие един път качите ли самата публикация, вие нямате право да го изтриете. Така, всяка публикация, която директно заплашва или опитва да нарани или повреди определени лица, ще бъде бързо премахната. Така, ако един вид вие сте направили публикация, която заплашва даденото лице, ние сме длъжни да го премахнем. Така, ако публикацията не съдържа директни заплахи, това не се прилага. Да. Ние, операторите на Anarchybin, имаме имунитет от всички правни действия, свързани с каквото и да е качено в Anarchybin. Член 230 от Закона за уреждане на комуникациите, тук съм сложил в кавички САЩ, предвижда имунитет от отговорност за доставчици и потребители на интерактивни компютърни услуги, които публикуват информация, предоставена от потребители от трета страна. Но, тук сега вижте, в България сходни разпоредби са уредени от Закона на електронната търговия. И това какво ще означава? Сега ще ви го прочета. Нито един доставчик на услуги на информационно общество няма да бъде разглеждан като издател или говорител на информация, предоставен от получател на услугата. Така че те дори да ни направят проблем за този вебсайт, те нямат право да ни разглеждат като издател или говорител на информация. Реално тази информация, която е в сайта, тя е публично достъпна. Вие се отговаряте за вашите публикации, дали ще направите регистрация, дали анонимно ще я публикувате. И реално самия закон на електронната търговия няма право да закача нас. Нали, това е за електронната търговия. И така, законът на електронната търговия се прилага и за злонамерено публикуване на лична информация чрез създаване на щит от отговорност за нас тук в Anarchybin. И това премахва потенциален път за наказване. Ето, точно за това ви говорих, че дори самата публикация да е направена злонамерено, те нямат право пак да пак да направят нещо, един вид да ни накажат или така нататък, да ни осъдят. Така, стигаме до политиката за поверителност на Anarchybin, който се води GDPR-а. И то е в Anarchybin, достъпен от anarchybin.com, една от нашите основни приоритети е поверителността на нашите посетители. Този документ за политика за поверителност съдържа типова информация, които се събират и записват от Anarchybin и как я използваме. Така, общият регламент за защита на личните данни. Операторите на Anarchybin не участват, не подбуждат или не подкрепят никакви заплахи, кибертормоз или побойни действия. Да, ние като оператори, говорим за екипа, не извършваме заплахи към хората, които ги качваме. Нали? И дори не участваме в това да качим някаква публикация за даден човек. Операторите на Anarchybin не влизат или не се включват в публикуването на съдържание. Ето точно за това ви говорих, свързано с потребителите на този вебсайт. Операторите на Anarchybin не дават обещания, дори ако са били направени такива обещания, потребителите са били лошо информирани и ние не можем да носим отговорност за това. Така, операторите на Anarchybin не носят отговорност за никакви публикации на този вебсайт, освен тези създадени от акаунти, контролирани от операторите. Да. Значи реално ние имаме отговорност за публикациите, които са създадени от нас, не за вашите. Anarchybin не съхранява, събира или задържа лична идентифицираща информация за посетителите на сайта. Поради това никога не ни е необходимо да отговаряме на правни искания, изискващи лична информация. И това какво ще означава? Сега ще ви дам един пример. Вие като правите една публикация, идвате на New Paste, тук виждате, че публикувате като анонимен. Поставяте самия Paste Title, тук самия Content, извършвате си самата капча и Submit Paste. Нали, тук съм го направил този бутон, за да може да ви улесни. И другото, което е, че когато дойдете на регистрация, тук ще ви изисква потребителско име, нали,
потребителско име за имейл адреса, който ще ви се създаде от този домейн. anarchybit.in, което ще означава anarchybin. И тук парола е парола. И реално ние не запазваме никаква информация. Какво е вашия юзернейм, имейл системата, която ще използвате нашата, тя е поверителна, и вашите пароли, които са криптирани с Argon 2. Или беше с Bcrypt, че ме излъжа. Така, докъде стигнахме? Да. Anarchy на вебсайт за качване на текстове и всичко качено от потребителите е напълно доброволно качено от тях. Това е така. Вие доброволно си качвате. Операторите на Anarchy не носят отговорност за нищо качено от потребители от трети страни. Да. Политика за поверителност на трети страни. Политиката за поверителност на Anarchy не се отнася за други партньори или уебсайтове. Поради това ви препоръчваме да се консултирате с съответните политики за поверителност на тези доставчици от трети страни за по-подробна информация. Така, тук е най-важното информацията за деца. Така, друга част от нашите приоритети е свързана с защитата на децата, докато използват интернет. Ние насърчаваме родителите и опекуните да наблюдават, участват или да контролират и насърчават онлайн дейността на децата си. Anarchy не събира никаква лично идентифицируема информация от деца под 15 години. Това какво ще означава, че ние даваме съвет на родители как да накарат децата да използват интернета. Самата онлайн дейност, която вършат. И реално това, и също така, ако е направена публикация за дадено дете, което няма да върши ни 15 години, ние изтриваме незабавно самата публикация. И това се отнася и за вас, че нямате право да качвате деца, които са под 15 годишна възраст. Това е. И тук стигаме до съгласието, като използвате Anarchy, вие давате съгласието си за нашата политика за поверителност и се съгласявате с условията й. Ако имате допълнителни въпроси или се нуждаете от повече информация относно нашата политика за поверителност или GDPR регулацията, моля, свържете с нас. И като цъкнем тук, ни препраща се на контакт форма, откъдето може да се изберете за общи въпроси, за легални въпроси и за детски турбоз. Така, тук го разгледахме. Сега, набързо ще разгледаме какво представлява самия вебсайт. Нали, няма да отварям нито една информация тук, но тук виждате, че има всякаква информация за всеки един човек. Тук в changelog секцията ще видите промените, които правя. И тук да сте сигурни, нали, как самата и публикация ще бъде, нали, в сайта. За да не сгафите да направите някаква публикация, после ние да ви го стрим, да ни ревете после. Тук си имате една търсачка. Тук може да влезете в Telegram групата ни. Тук ще видите колко пейста има общо в сайта. Идваме на юзерите. Юзери и потребители. Така, тук тази търсачка е щупена. Днеска се надявам да я оправя. Така, тук ще видите правителството. Нали, ние сме двама президента тук, аз и Велосите. И имаме и министър-председател, който нали, е вице-президент. И това е Рикс Зи. Прайм министър нямаме. Криминални, това са платените, нали, криминал елити хакер, те са платени. Ще може да ги намерите в апгрейд и ще стигнем и до там. Тук са Ну и Жокер. И тук вече са потребителите, които са се регистрирали. Така, идваме в апгрейд секцията и тук виждаме, че имаме хакер, елит и криминал. Тук ще видите функциите, които ще имате на всеки един пакет. И тук може да се изберете от един от двата, дали ще е в биткоин, дали ще е в Ethereum. Но ще добавим и Litecoin. Така. Ще дойдем в Hall of Shame. Тук ще има музика и тук ще видите в Hall of Shame хората, които заслужават да бъдат там. Това е залата на срама. И се надявам вие да не попаднете там, естествено. Но да. Преминаваме към Shoutbox. В Shoutbox ще видите
един чат, където всеки един от вас може да си чати. И така. Идваме на темплейт лоудъра, където ще имате няколко темплейта. Ако ви мързи да си направите ваш си темплейт, просто идвате тук. Аз съм добавил за начало 4. Ето, първия темплейт. Може да си го разгледате. Втория. Третия. И четвъртия. Те са едни елементарни. И така. Идваме към Osint. Osint секцията, може би повечето от вас доста ще го използват, особено като пуснем Databricks Search Engine. Тук са само малкото неща, от които, нали, ще намерите. Ще има повече неща тук, но да. Това ще бъде платено. Само за безплатно ще имате 3 търсения за 24 часа. Това е за един ден ще имате 3 търсения безплатно. Ако искате да имате повече, просто закупувате някой план. Тези обаче тук долу, те ще са ви безплатни, може да си ги ползвате свободно. Това не е никакъв проблем. И така, всички работят естествено. Прайва си го разгледахме, контакт го разгледахме, сега ще разгледаме самите потребителски акаунти как изглеждат. Така, този е моя. И тук си имате биография, кога сте се регистрирали, кое ID сте, нали, кой номер, колко човека са ви посетили профила и колко публикации имате общо. И тук може да си сложите някаква YouTube песен. Това може да го направите като се логнете, като идете на Edit акаунт информация и оттам да си сложите, нали, самата музика. Така. Единствено, което няма да може да направите тук е да си сложите гифчета като за аватар и като за банер. Не може да сложите гифчета. Те са за... Сега ще ви кажа кои могат да го сложат. GIF аватар и GIF банер само от елит нагоре. Така. Тук и са и коментарите. Тук, нали, трябва да сте логнати, за да направите коментар. Нека да дойдем в акаунта на Velocity. Той няма никакви пейстове, той просто е регистриран. Нека да дойдем в профила на Rix. Ето на Rix профила. Това ви е логин, нали, местенцето. Тук ви е регистъра. И общо взето бих казал, че е това. Само където мога да ви покажа как изглежда тук, когато не сте логнати. Тук имате лайкове, дислайкове на самия пейст. Коментарите тук съм ги изключил. Ние си имаме тук всякакви права, където може да ги използваме, за да изключваме коментари, за да изтриваме пейстове. Когато направите редакция на самата публикация, ние решаваме дали да я одобрим или не. Друго, имате антивирус сканер. Това е стария ни модел изкуствен интелект, който сканира всички линкове в даден пейст, за да бъдете сигурни, че няма да попаднете на някой линк, който ще бъде подозрителен. Тук, ако се оплаквате от дадена публикация, идвате тук, пускате един репорт и ние ще го прегледаме. Така, тук може да го видите в чисто, RAW, нали? Тук всичко на RAW може да го гледате. И релиз дейта, както виждаме, е бил на 14 април. Значи тогава сайта е бил онлайн. Друго, какво мога да ви покажа? Тук са анонимните, нали? Когато, нали, вие не сте логнат, можете да си направите самата публикация тук. И общо взето е това за вебсайта. Ако ви харесва, заповядайте, регистрирайте се, ако искате, правете публикации. Пак повтарям, всичко, което качвате във вебсайта, си е за ваша отговорност, ние не носим отговорност. Единствено, ако самата публикация нарушава нашите условия за ползване, тогава вече бихме ви изтрили самата публикация и така се стоят нещата. Отново, личните ви данни са защитени.
няма кой да ви види личните данни или така нататък. И също така искам да допълня като дойдем на changelog. Така тук съм направил планираните функции. Тук съм имплементирал репорт системата, както я виждате тук, тя е в бета версия в момента. Shoutbox и него го видяхте. За профилите, лайкове, дислайкове и оценяване, това ще е добавено скоро пак. Офшорна имейл система. Това което означава, ще имате собствена имейл система, където вие в момента имате регистрирани акаунти, да кажем, нали, пишете си юзернейма и ще ви създаде anarchyb.in имейл. Но това скоро време ще може да го използвате като собствена имейл система и да кажем, че искате да изпратите имейл на някой, ще изпише примерно gosho@anarchyb.in. Като пример го давам. Публична API система, тази API система ще бъде за OSINT инструментите, както и за Data Breach. Форума ще бъде изцяло ръчно направен. Няма да използваме готова система, защото искаме да имплементираме самия форум с сегашния ни дизайн. И скоро време, сега ще ви дам един поглед за Encrypted Message System. Messages. Тук ще може да се изпратите съобщения. Това важи само за регистрираните потребители. И тук съобщенията ви ще бъдат от А до Я криптирани. Дори ние не можем да ги прочетем. Единствено ще можем да ги прочетем, ако реално натиснем примерно на вашия профил, да кажем на този човек, и тук ще имаме примерно някакъв бутон в някакво място, да кажем Read Messages или Read Message History. И ще може да ви четем съобщенията. Това ще е единственото, нали, което ще можем да видим реално. Но дори някой да реши да вземе достъп до сайта, напротив, няма да успее от самата база данни, няма да успее да прочете съобщенията и това ви го гарантираме. Единствено ще могат да се прочитат самите съобщения от нашите акаунти. А нашите акаунти също, паролите са криптирани, не могат да се видят, дори да има теч на данни, те не могат да влезат в нашия акаунт. И за да може всичко да бъде още по-защитено, ще сложим двуфакторно удостоверяване за акаунтите, плюс ще сложим пин код за когато решим да прочетем на някой съобщението, да си изпълним нашия пин код. И пин кода ни също ще бъде криптиран. Така че самия закон, ако реши, нали, да ни направи проблем, GDPR си следва нещата, всичко е на 100%, да не казвам на 100%, на 99,8% защитен. И да, като цяло, това е за днескашния клип. И моля, напишете долу в коментарите какво видео искате да направя. Malware Analysis, някакъв урок или каквото и да е било. Напишете долу в коментарите, защото нямам идеи за в момента. И да, и преди да приключа това видео, ще направя един шаут-аут за това, че скоро ще имате някъде тук горе или във вашите профили AI чат. Това ще бъде Anarchy AI, това ще бъде нашият изкуствен интелект. Ще го базираме на Llama модела или на GPT, който ще ви бъде асистент в сайта, за да може, примерно, ви трябва нещо, този AI ще ви помогне да си го направите. Примерно, вие се нуждаете от темплейт, той ще ви го създаде. Вие се нуждаете от някакъв злонамерен код, той ще ви го направи. И общо взето е това. И благодаря отново за това, че изгледате самия видеоклип. И се чуваме следващия път. Аз бях Импакта и до нови срещи. Чао, чао!